А сега... Кога? Сега? Да. Дани Йорданов отива отново до район Панчарево. Майко, за да разбере какъв е произхода на уханната пяна, покрила част от езерото. Ох, зле. Тате, тате! На езерото има сняг. Не е сняг, тате, не е. Век да ти кажа, тая следа уханна не е много трудна за надушване. Жена Петкова, при вас сме изведени любопитен сигнал за това, че от кметството, от сградата на кметството на район Панчарево има една отходна трева, която се влива в Бистришка река, която река пък се влива в Панчаревското езеро. Знаете ли за този сигнал? Има ли проверка от ваша страна там? Колегите извършиха проверка. Не са категорични, но установени какви са водите. Затова предстои да се установи и да се направи измерване от лаборатория към Изпълнителната агенция околна среда. Трябва да се вземат проби, да се установят какви са водите. С тази отходна шахта пред кметство Панчарево най-вероятно водите са минерални и стават за спа процедури. С протокол от 18 октомври тази година екоинспекторите от РИОСВ София потвърждават, че в близост до сградата на район Панчарево изтичат води с неясен произход в коритото на река Бистришка. И оттам доплуват до близкото Панчаревско езеро. Представителите на Министерството на околната среда и водите при проверката искат, но не получават съдействие от кметство Панчарево. Протокола, с който разполагаме, пише, че всъщност няма представител на общината там, т.е. не са ви съдействали, май. Ами, вижте, това е тяхно решение. Ние ще изискаме техния отговор за това къде отиват техните битово-фекални води. Отговор от кмета на район Панчарево Димитър Сечанов се бави, защото може би той и подчинените му не отделят битово-фекални води. Знам ли? Цялото селище, доколкото имам информация, няма канализация. Въобще има ли решение за този проблем? Винаги има решения, които трябва да се търсят, ако трябва да се изгражда канализация, защото това е една необходим елемент от инфраструктурата. 21 век сме в крайна сметка. Задължително. Но все пак конкретният проблем е, за който говорим, е тази тръба, която тази тръба, като че идва от кметството. Ако идва от кметството и ако това е незаконно, общината, общинската администрация или по-скоро районната администрация ще си претърпи последствията. Какви ще бъдат последствията? Ще им затворите туалетните ли? Нека да не навлизаме в сферата на други институции, както ви казах. Ние в случая не сме компетентната институция, затова моля потърсете отговорите от институциите, които са компетентни. Според закона за водите, точно РИОСВ контролира отпадъчните води. Така че скоро пак ще се връщаме при инженер Петкова. Време е обаче нашия репортер Дани Йорданов да потърси за коментари кмета на район Панчарево. Пак сме ние и пак търсим кмета. Нямате право на снимат. Имаме това обществена сграда и става просто обществена информация. Ние не търсим лична информация. Днес е приемен ден на кмета. 506. Ние сме от господаря на ефира. Дани Йорданов се казвам аз. Как можем да му споделим на господин кмета лично един проблем на територията на Панчарево? Как можем да го намерим този човек, защото правим няколко опита и все не можем да го открием тук на работното му място? Кмет, има ли заместници? В момента не, болнични. А някой друг от общината може ли да слезе да чуе проблема, по който ви търсим тук на място? Значи говорих с господин Сичанов. Каза никой да не слиза. Добре, много ви благодаря за разговора. Наистина беше много приятно да ви чуя. Предлагам ви нещо. Ако искате, тук има един знак забранено за животни. Може да сложите втори знак забранено за журналисти. Търсим господин кмета вече няколко дни, но се удряме на камък. Дали това е случайно, сами преценете. Това за сега от нас. Продължаваме с тим темата за господин ефира Дани Йорданов. Очакваме новите проверки на инспекторите от РИОСВ, за да се потвърди окончателно произхода на отпадните води. Точно така. Надяваме се, скъпи приятели, кмета да вземе да се покаже по някое време и да вземе нужните мерки поне за отходната тръба на общината. И в Чимирих!